Здравейте, вие сте с канала Cup of 3D Please и тук в този канал ще ви запознавам с 3ds Max, програмата за 3D моделиране. Аз използвам 3ds Max 2015, вие може да използвате която версия искате. Надявам се да може да следите всички туториали, които ще правя. Като цяло правя този канал, за да правя туториали на български, защото виждам, че преобладават на всякакви други езици в интернет туториалите, английски, испански и какви ли не други, но аз ще улесня потребителите в България и ще се опитам да правя уроци на български. Като цяло ще повтарям уроци, които ги има на други езици и ще ги побългарявам, да кажа така. Като за начало, когато пуснете програмата, винаги ще виждате Welcome to 3ds Max Screen, който ви предлага едноминутни клипчета за информация за учене и така нататък. И тук има цял лист. Или предишните ви файлове, или да създадете нов файл. Примерно ето, ще създадем един нов. Като начало се запознаем с интерфейса. Както виждате, има 4 вюпорта. Този е топ, виждане отгоре, фронт отпред, лефт отстрани и перспектив, който е свободен за манипулиране от всяка гледна точка. Това са 4 вюпорта с копчетата Alt и W. Максимизирате даден вюпорт. Ето, отиваме фронт, максимизираме него. Тук в дясно виждаме менюта Create, Modify, Hierarchy, Motion, Display, Utilities. От тук, нека като за начало създадем една проста сфера. Цъкаме сфера и с ляво копче почваме да влачим, в зависимост от това колко голяма сфера искаме. Правилно ще създадем ето толкова голяма сфера и както виждате, тя се показва във всички вюпорти. Тук я виждаме отгоре, отляво и отпред. Максимизираме. От тук можем да влачим наляво надясно с средното копче. Влачим, за да гледаме наляво надясно. Ако имаме избран обект и задържим Alt и влачим със средното копче, въртим около дадения обект. Както ви е ясно, в повечето програми с скрола се зумва напред-назад. Въртим обекта с Alt и средно копче. С Alt и W максимизираме и минимизираме вюпорта. Ето. Тук е по-добре да не ги въртим. Ето, примерно във фронт. Пак можем да го въртим около обекта, но се вижда ортографично, wireframe се вижда. Ако изберем сферата и я конвертираме в Editable Poly, можем, така казвам, да се базикаме с нея както искаме. Примерно можем да изберем колкото искаме от повърхностите, които тя съдържа и да ги издадем напред, да създадем малки повърхности върху тях, ето така, които също можем да издадем напред. Заприлича малко на сфера с уредия и така. Има Modifier също. Модифайерите ще ги разгледаме по-нататък. Те ще ни трябват, тъй като и аз съм начинаещ и не знам също толкова много за тази програма. Ще ги разглеждаме заедно и ще се учим заедно. Та, когато създадем даден обект, примерно тази сфера, нека така, това е селекшъна. Първо нека създадем една сфера отново. Създаваме сферата.
В момента не можем да си играем много с нейните параметри. Можем да видим колко сегменти може да има. Може да има 4 или повече сегмента. Най-добре според мен да са около 36. Така се получава сферично. Това е Selection. С него избираме. Това е Scale бутона. Можем да по всички оси можем да разпънем сферата. Можем само по X оста. Можем само по Y оста. Можем само по Z оста. Което се получава е това. Друго, кое е с това, можем да мърдаме сферата само по определените оси. Можем да мърдаме само по 2. Ето, мърдаме само по X и Y осите. Или само по които и да е 2. Можем да ги мърдаме по всичките с това квадратче в средата. Цвета на обектите се сменя от ето тук, когато ги имаме естествено селектирани. Примерно искаме да направим по-тъмно, за да се вижда малко по-добре. И получаваме ето това. Тук са модифайерите. От тук можем да обработваме сферата. Пак колко сегменти има. Но колкото повече сегменти има, толкова по-трудно рендира програмата и след това доста повече време ще чакате, за да излезе изображение. За да манипулираме сферата и всичките повърхности, които тя съдържа, тази и така нататък, цъкаме с дясно копче Convert to Editable Poly и получаваме ето това. В Modify вече имаме ето това меню. Това избира всички повърхности, които тя съдържа. Примерно тази с контрол избираме още, добавяме към селекцията. Ако натиснем Ctrl и A, избираме всички възможни повърхности, които съдържа сферата. С Edge избираме ръбовете, които тя има. С Vertex избираме само точките, които тя съдържа. Пак Ctrl и A избира всички точки. При Edge е също всички ръбове. Примерно можем да вземем това, като натиснем W или изберем тук Select and Move. Можем да местим дадена точка, на където си искаме и да изменяме и деформираме сферата по наше усмотрение. Друго интересно нещо, което би помогнало по-нататък да знаете е Grow Selection. От тук се разраства селекцията пропорционално и така колкото искаме. Примерно ако почнем от средните две и разрастваме селекцията. Също може да се приложи при Edge. При Edge има приятните функции Ring, което, както виждате, избира всички в пръстен, и Loop, което избира всички в тази ос. Също важи за всички други форми, които можем да създадем. Ето ви една кутия, задържам Ctrl и влача, за да стане перфектен квадрат. Тук нагоре вече колкото искате. И ето така. Пак можем да разделим сегменти. Ето 6 тук, 6 тук и 6 долу. Това пак ни дава повече пространство за деформиране. Ето избираме това и това и това лице и пак можем да ги търпаме, да си играем с тях, да ги вдълбваме и всякакви други измислици, които можем да правим с тях.
Както забелязвате, при всеки екструд става ново лице. Ето, ново деление. И така, мисля, че като за първи урок стига, даже дах доста информация. Така че очаквайте следващия урок. Това беше от мен. Чао, чао!